И здравейте, хора! Така че правя поредица и сега съм в Велико Търново. Зад мен имаме църквата Петър и Павел. В момента има там един ход. Аз излязах да ме преча. Аз, айка ми, баща ми, сестра ми и една екскурсоводка ми да разказвате и тя, само че аз се слязох. Трябва да държа в течение. Ето ме тук. Сгоре се разхождам. И там горе крепостта Царевец. Нали ще я хванете. Там горе крепостта Царевец. И там горе има един огромен байрак. Не може да го хванете, съжалявам. Ще бъде много хубаво, ако видите огромния байрак. Това ще държа течение, да знаете. Абонирайте за канала, както и за канала на моя приятел Танико. Коломба. Английски букви малки. Слято Николов. Или Теодор Николов. Той казва гейминг видеа и се абонирайте за неговия канал. Ще ви държа в течение. И да, ще ви държа в течение. Как да ти кажа защо? Защото толкова не е много скрини капацитет. Така, хора, елате. Елате. Не знам къде е колата ни, къде е колата ни, ще да ви покажа нашите кученца. Да, в миналия къде го показах. Те са много сладки, игриви и вчера толкова много пътувахме, че чак кученцата само, щом видях отворена врата и веднага искаха да избягат. На тях даже им беше писнал. Гущер, хора, гущер. Гущерче. Гущерче. Ела тук. Гущерче. Видях гущерче. Тук зад мен има една изрисувана стена. Знам. Харесвам България. Обичам я. Пък тя има жълтина. Съндичките писат не бих я знам. Ще я в Испания. Не ще да се сещам. Ще да гледам каналът ми. Ще гледам канала ми. И благодаря на моите абонати. Сърдечно благодаря на моите абонати. България е най-добрата държава. Спомнете го. Чао! До моя среща, ще се видим утре. И добре, честит Велик ден на всички! Христос воскресе! И трябва да говорите, воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Добре, някак ще бълшва. Да, Христос воскресе! Честит Велик ден на всички! И от мен. Чао! Ще се видим утре!